Поръчах си аксесуари и бижута за сватбата от Тему. Започвам с първото и най-очеизвадно нещо. Изглежда ето така. Следващото нещо, което имам да ви покажа е ето това колие. То е много женствено, много секси и най-хубавото е, че ще мога да го нося и след сватбата. А именно ръкавиците. Не знам дали ще ги нося, не знам дали ще ми трябват, но реших да ги поръчам. Седят по ето този начин. Продължаваме нататък с едно колие. Това колие стои малко странно. Трябва да седи по ето този начин. Малко ме дразни, че тук тази част стърчи и не приляга плътно. Но като изработка и особено за цената си е доста добро. Взех и подходящ пръстен. Изглежда ето така. Можете да видите как стои. Много нежно. Можете ли да си намерите такива бижута в магазините за бърза мода? Разбира се. Само че там са доста по-скъпи, заради това лично аз реших да ги поръчам от Тему. Нали да си помислите, че свършихме? Имам още неща да ви показвам. Продължавам с ето тези неща за коса в рокети, които пак са с перли. Поръчах и едни обици. Изглеждат ето така. Отново с перли, каква изненада. Те отново са с перли, изглеждат ето така и седи по ето този начин. Много добра изработка са и отново супер бюджетни. Последното нещо, което им да ви покажа, ето този органайзер на бижута за път. Малко и компактно и между другото смятам да поръчам такива и за подаръците на дамите за сватбата, тъй като гостите ни ще имат различен подарък, в зависимост от това дали са дама или господин. Напишете ми в коментарите дали вие сте си поръчвали някакви бижута или аксесуари от Тему. И най-вече не пропускайте да ми напишете дали искате да ви покажа всички останали неща, които поръчах за сватбата оттам.